Виждам един призрак. Виждам две големи стъпки. Виждам три дракона. Това е Фибър. Фибър! Супер забавна игра на лъженка, в която не трябва да те хванат. Следи другите играчи, хвани ги в лъжа. Виждам две вестици. И лъжа. Щом хванеш лъжета, носът му пораства. Виждам три извънземни. Но внимавай, ако не лъже. Ти лъже. Твоят нос ще порасне. Играчът с най-къс нос е победител. Да! Фибър от Spin Master и Felix Toys. Супер забавление!